Тасев се засилва, стреля към вратата и успява Банков да се намеси. Но не и да я отбие така, че да извън рамката на вратата. Сега концентрираме на Таникик и какво спасяване на Николай Банков. Вероятно, че много постепенно се пребори за титулярното място с Стефан Кунчев. Десполов, страхотна намеса още веднъж на Николай Банков. Да кажем наредение от Облаков, позиция страхотно справяне сега към Антон Огнянов. Това можеше да бъде 1-0 спасяване на Николай Банков и още една. Центриране за Кирил Котев. Шанс за Камбуров! Спасяване на Николай Банков. Тази синя атака. Сега обаче Адениджи отново Аниете. Аниете в наказателното поле. Удар и спасяване на Банков. Дългов удар за Левски. Жоман след това търси подаване за Васил Шопов. Добра е тази атака на Дунав Шопов и спасяване на Николай Банков. След това Юлиан Ненов тества и Мартинович отново Камбуров. Опита се да изведе словенеца. Той вече сам срещу вратаря. Спасяване на Банков. Поредно в матча. Вече навлиза в наказателното поле. Мартин Камбуров търси начин да шокира. Спасяване на Банков след това. Преслав Манолев, изстрел, спасяване на Николай Банков. наказателното поле Даниел Генов. Изстрел на Даниел Генов. Фантастично спасяване на Николай Банков. През първата част видяхме една минута добавено време. Сега 4 Антон Огнянов в наказателното поле на Локомотив Горна Оряховица и пак хубаво спасяване на Николай Банков. Шут на Арсенио, страхотно спасяване отново. Кирил Катански. След това Петър Заносов има шанс. Спасяване на Николай Банков. Сега удар отдалеч, страхотно спасяване на Николай Банков. Към Иван Минчев, той пък за Николай Димитров. Спасяване на Николай Банков. Прекрасно. Там Педро Манолев ще стреля. Рикошет Никола Колев спасява Николай Банков.
назад към Николай Панков. Тасев, късо изпълнение. Дани Младенов, благо. Хубава размяна на пасове. Без компромис има в наказателното поле. Панков и организира веднага контратака на Кирчев покри засадата. Шопов забрани Мирко Костадинов. Реакция обаче на Николай Панков. Нямаше какво да стори Николай Панков. Става центриране на Витанов. Ще се намеси обаче Николай Панков. Може би има лек превес от поведението на топката. Това не се материализира по никакъв начин. Доконов. Йорданов там достатъчно добре се ориентира в ситуацията, без преварен обаче от Николай Панков. Кабуров няма да става. Кабуров шанс